Агенти Дисера! Това е втори епизод, приятели, от този драф. Защо два епизода? Защото като са по-къси, не ги гледате. И трябва да се караме, трябва да се стреляме, трябва да се преследваме и да се биеме. Затова втори епизод ви пускам. Его, облекал съм се, бърнал съм се за втори епизод, прически съм ви вкарал, всичко е точно. Брадата я нема, оформена, направена от моите хора арабите. Обаче, взехме му това на арабина. Скалпа, главата му свалихме, защото все пак не съм изключително доволен. Тук ме резна леко. Вие си мислите, че се ще пушиме пластмасови пури, нали? Его пластмасовата пура. Няма да пуша тая пура. Ще пуша аз пластмасова пура. Аз да не съм някакъв измислен тука, бе. Его, виски съм си взел, сега ще си отворим и си направим драфта като хората. Само пепелника ми е фалшив. Това какво е? Тест гел, нещо си, не знам какво. Сега ще запалиме тука къщата. Ча да сипеме по едно. Така или иначе, не сме в добра форма и матч няма да може да направим, поне цир да направим. Да се посмееме малко. Малко си пахме. 100 грама. Не повече. С колата съм. С Бентлито. Е, това си е фанатическа пура вече. Не като една пластмасовата. Покупил джъмбо пура, бате. Пуши тука и се прави на мафия. Това беше по сценарий. Сега съм си аз. Силен отбор има. Аре, мафия, милия мач бих 8 на 2, сега да видим какво ще направим. Въобще не започваме добре, гредата ни спасява и там Манданда, това мургаво момче, спасява нещата. Гарет Бейл, моето момче. Тука трябва да вкараме, защо не вкарваме гол по дяволите, какво е това нещо? Гарет Бейл, май контузен. Ще падат куршуми. Кой го контузи? Ще разследвам нещата. Няма право Гарет Бейл да е контузен в такъв ключов матч. Ето, Гарет Бейл е добре. Страго е, знае какво ще се случи, ако се прави на ущипа на мума. Абе, то си има Дибала, бе. Аз мислех, че мой е единствен. Защо има двама по дяволите? Трябва да го отвлека. Това е брат му близнак. Манданда отново спасява. Каква грешка. Сега подиграват ни се по някакъв начин. Какви са тия финтове? И един на за нашия опонент. Няма да стане така. Няма да стане. Пурата ми изгъсна. Баси. Ще чакаш. Имам си работа. Не е най-важното то мач. Важно да си пушим. Си пием, си пушим. Подиграва ми се. Прави ми някакви финтове там. Чакай ме, ало. Какво стана, ми приятели? Аз не съм излизал от матча. Па ще играем втори матч и без това то нещо искаше да ни бие. А, разбрах какво е станало. Моите момчета са го убили. Простреляне, приятели. Ало! Убихте го, нали? С куршум в главата! Нали ви казах да не правите такива неща? Видно е, ми хора! Как ще го убиете така?
трябва да изглежда като нещастен случай. Защо го направихте така? Сега ще разберат за мене. Опита с два куршума в главата, приятели. Не исках така да става. Трябваше да изглежда като самоубийство. Шш! Ако и ти много се правиш, и тебе ще намери моята мафия. Вече има един прострелян. Има няколко на заточение, внимавай. Чисто нарушение и червен картон. Червен картон искам. Нали се разбрахме нещо, бе? Какъв финт на нашия опонент? Имам да спасява след това, обаче нямаше какво да направи. 1-0. Абсолютно закономерно, мафията признавам. Сега ще им звънна. Момчета, къде сте? Искам да го намерите по IP и да го убиете. Искам да изглежда като нещастен случай. Да. Точно така. Да, без куршуми. Като нещастен случай. Защо пропускаме по дяволите? Какъв пропуск в 16-та минута на срещата? Може би и той ще излезе. Моите момчета са там. Моите момчета са там със сигурност. Аз съм спокоен. До финала пътя е ясен. Не са ми там момчетата. Той продължава. Явно са объркали адреса. Да го намерят по-бързо. От мен никой не може да се скрие. Защо бе, приятели бе? Какво толкова сме направили? Какво толкова... Защо трябва да ни бият така? Как смея да го правят? Уискито върви. По-добър е, приятели, по-добър е. Много повече игра е. Много по-добър е. Дойде ми добра идея, приятели. По-добре да го вземем да играе за мафията. Мафията не може да си цапа ръцете. По-добре да го привлечем, отколкото да го убиваме, приятели. 3-0. Дойде ми тази идея. Вместо да го убиваме, ще го отвлечем и ще играе за нас. Няма смисъл ние да се мъчиме, не можем. Ето, той се блъска, той се рега от сутрин до вечер. Ще играе за нас. И ние можем да ме пич. И ние ги знаем, бе. Ти какво си мислиш, бе? Мафията не знае финто. Мафията те научи и тебе, бе. Ще играеш за нас, да знаеш, момче. Айде Луис Суарес де! Айде да Луис Суарес де! 3-2! Мафията може! Айде! Айде, мафия! Айде, 3-3! Айде, мафия! Не се базикай с мафията, пич! Луис Суарес бележи 3-3!
3-0 мафията изравни 3-3. Явно моите хора са там. И вече нашият опонент не играе нищо. Айде, Луисито Суарес! Айде! За малко! Айде, Луис Суарес! Айде, Луис Суарес! Бележи! 4-3 за мафията! Мафията обръща мача! Луис Суарес обръща мача! Браво, Луис Суарес! Хетрик на Луис Суарес! Неприятели! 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 Защо това се случва, неприятели ми? Защо бе, приятели ми? Леле, майко! Каква футболна драма по дяволите? Със слабо сърце си. О, трябва да си премера кръвното. О, трябва да си премера кръвното. Лошо ми е. Наро кръвното. Наново искате да помогне да свалиме това кръв. Виждате, приятели, мафията обърна нещата. Мафията обърна нещата, но резултатът е равен. Обърнахме играта малко, да видим какво ще се случи, приятели, продължение. Айде, приятели! Знаете как става? Чиста работа! 5-4! Голясо! Пауло Дибала бележи в 92-та минута на срещата. Луис Суарес и 6-4! Отменят го за засада! По дяволите! Не мога да повярвам, че това се случва. Не мога да повярвам, че тези съдии не знаят с кой си имат работа. Не трябва да му даваме, не трябва да му даваме. Спрете го, бе, момчета, бе. Прави ви каквото си поиска. Върти ми отляво, надясно, отляво, надясно. До кога така, бе, приятели? Защо? Защо? Какъв драматичен матч, приятели. Имам чувството обаче, че можем да го загубим. Не знам защо. Трябва да опитваме, трябва да опитваме, иначе няма как да стане. Мафията се опитва, но виждате. Трудно е. Мафията се занимава с други дела, с убийства, с кражби. Няма как, приятели, да сме добри във всичко. Ние сме най-добрите в измамите, но в FIFA-та понякога има и по-добри. И виждате, опъваме се, но колкото е възможно, приятели. Не знам какво ще стане. Аре бе, ако не засича, така ще му вкараме, бе! Какъв е тоя удар, въобще не съм ти казвал да биеш, казах ти да подадеш. С това засичане как да стане? Сега ако ми я вкара, сега ще ми я вкара. Добре бе, Манданда бе. Добре бе, момче. Доспи, приятели. Абсолютна драма. Да видим сега. Първата дуспа е вкарана от нашия съперник. Еден Азар. Еден Азар пропуска. Гредата се разтриса и може би нещата ще се случат много зле за нас, приятели. 2-1 за нашия съперник. Тоест 2-0. Ние дори не можем да вкараме. Приятели, много засича.
2 на 1. Отново не фаща Мергала, Манданда, стига се фърляме, братле. Това не са банани, бе, момче. Това е топка, хвания, бе, момче. Хвания, бе. Да видим дали поне една ще фане това, момче. Ако не, после ще го затрупам с банани. Хвания е тази, бе, момче. Чистата дуспа не я фащаш, в средата ти е. До тебе, бе, момче. Луи Суарес. Последна дуспа. Нашия съперник ще ни бие. Ще видите. Много засича. А, фащаме. Браво, бе, момче. Ще ти купа 3 кила банани. Не, не, не. Бало ди бало изпуска. Не, не. Мафията отпада, приятели. Какъв драматичен матч. Опитахме се. Опитахме се по дяволите. За нас остава само това. Просто не виждам друг. Не виждам друг избор за нас. Това е нашия път в живота, приятели. Не става. Опитахме се всичко. Да видим статистиката и пакетите, приятели. Огорчен съм. Пао Дибала изпусна дуспа. Какво да говорим? Падаме още втория матч. За какво още играем? Не можем. Знаете, тук сме фалили хиляди левове, приятели. Кредити, кредитни карти. Какво ли не сме замолили за тия пакети, приятели? И все, нищо не се пада. Аз не знам хората от EA какво очакват. Това е всичко от епизода, приятели. Надявам се да се абонирате. Надявам се да ни гледате и занапред. И съжалявам, паднахме отново. До нови срещи!